финал тази вечер. Дами и господа, ми гостува гласът на импротеатъра. Той е завършил специалност актьорство за куклен театър в надпис в класа на професор Дора Рускова. Част от ха-ха-ха-ха импротеатър от 2010 година. Вярва, че принципите в импротеатъра могат да бъдат приложени успешно и в живота. Представям ви Живко Джуранов. Майсторче на лъкове съм аз. Идвам от пра-пра-пра Бургас. Пра-пра-пра-пра Бургас. Вярно е това. Как изглежда центъра на пра-пра-пра Гурбас? Гурбас. О, той е толкова курнас. Чувствам се аз винаги в Бургас у нас. Там познавам кмета. Пауза, пауза. Бургас е моята страст, но въпросът друг е днес наред. Като ново стражче аз питам за орендата в този час. Орендата? О, да, аз страж съм нов и освен, че винаги готов съм за любов. Имам нужда аз да зная на орендата къде е края, откъде аз лъкът си да заредя, откъде да почерпя силата дна. А? Какво ви правя в този надпис там въобще? Какво се е случило в... Увреждат с Живко? Стига, бе, много е готино. Много е, не знам, голяма смелост изисква да правиш такъв театър, според мен. Защото най-лесно стъпиш на готов драматургичен текст, дето се вика на някакви основни похвати, такива, които са лесно разпознаваеми от публиката. То изисква се повече. Да, кураж се изисква и да се забавляваш. Някои хора, понеже вече имаме 12-тина години опит, и доста хора сме видели, които се опитват да се занимават с това нещо, включително и обучаваме. А, конкуренция да имате? Ами, ние сами се обучаваме доста често. Нарочно, защото смятаме, че това трябва да се разпространява като принцип. Защо? Чак, защо? Сте възстанали вие срещу конвенционалния театър? Не сме възстанали, опитваме се да му помогнем. Аз какво му помагам? Играя и в нормален театър, доколкото този не е ненормален. Но, и прилагам принципите от импрото, така съм си го открил за себе си и те страшно много помагат, защото когато се занимаваш с импровизация, знаеш как да помогнеш на режисьора. Не да му пречиш, не да се налагаш, а да използваш основния импро принцип, който е да и. Дори да не си съгласен вътрешно, трябва да се съгласиш с идеята на човека от среща, дали ще е партньор, дали ще е режисьор, и да предложиш нещо отгоре. Да, казвам ти да, и ти добавям нещо от себе си. Има ли някаква специална самоподготовка за това бързо превключване, което правите по време на представление? Защото, нали така, по време на представление, даден глас, ментор, ви... Не че ви насочва, ами просто ви показва на къде добре да вървите. Има самоподготовка, ходим на йога по 30 минути на два пъти седмично и зоологическа градина, задължително два пъти в месеца. Тоест това са две основни неща, които помагат за осъществяването на тази екстремна импровизация, която ви се случва. Не, аз... Ходене на йога и зоологическа градина. Да, даже добре. Йога в зоологическата градина е най-добре. Прави се от двете страни на клетката, е възможно. Може да се направи... А полезно ли е да се влезне в контакт с лъва? Да речем, разбира се, контактът е най-важен в импровизацията. Партньорството е... Дали ще е между хора и животни, или животни и животни. Тоест контакт с животни. Животни спомага при етюд животни. Винаги, да. Да, защото аз гледах вие в една импровизация, пресъздавахте Френската революция. И така, единия се правеше на кон, другия беше кон, имаше там... А единия се е правил, другия е бил. Бе, нещо имаше дата. Абе, то е много сложно за... Значи, аз гледам представление на импротеатър и след това ми трябват месеци дълбок анализ. Разсъждаваш след това. Разсъждение, в крайна сметка аз погледах. Което е много готино, защото даваш тема за размисъл. А не отиеш да гледаш конвенционален театър, играт и накрая всичко си е разбрал, пляскаш. И вече си готов да гледаш следващото представление, като семки на конвейер. Не, импротеатъра направо те забива. Кара те се чувстваш ученик в първи клас.
В интерес език за образованието. Ще се върна малко на въпроса, дето се разбегавих в отговор му. Аз задах ли въпрос? Да, да, аз го помня. То, импрото те учи да помниш малко назад. А, ето, добре. Има само подготовка и тя е доста... За да започнеш да мислиш по такъв начин, може би отнема близо година само упражнения. Без да правиш игри тип театрални спектакли. А има и много видове, между другото. Тези упражнения заимствани ли са, да речем, от метода на Станиславски, на Михаил Чехов, Ли Страсбърг? Да, да. Включени са всички тези неща. Даже има едно упражнение. Не, изкушавам се да го кажа, но не мога. Не, не, не. Еми, защото, кажа ли го сега, издавам тайната на... То се прави веднъж и изненадваше курсистите или... актьорите, с които го правиш, то се прави един път. Но Марлон Брандо, предаване, бе. Марлон Брандо, аз съм им казал и да го гледат като част от учебната програма. Добре, има едно упражнение, което... Марлон Брандо го изпълнил единствен в... Тоест, това трябва да е под формата на изненада, да видиш дали имате рефлекса да превключват веднага. Да, и логика. То е за логика повече, защото има много включено мислене, рефлекс, въображение. Емоционална памет, най-вероятно. Да. Да събуждат подсъзнанието и да работят с асоциативната памет. Най-вероятно е това. Да, сега се опитваме ние специално да навлезем малко в по-дълбоки води и да правим по... Пак е смешно, пак е комедийно импро, но да търсим и психология и емоционални дълбочини. Малко повече. Нещо като драматично импро. На нас не ни се получава много, защото сме си... Не сме големи драматици. Е, не, може би, защото по-скоро... Гледате да използвате някакви техники от Брехт. За да по най-бързия начин да изкарате ситуацията, може би, не знам. Някой ден съм... Щобе, дай, да, аз това ще ми е любопитно с подсъзнание. Има, да получава работите. Се, обаче ние се изкушаваме много да се пуснем по нашите си... Я ми кажи сега, кога ще имате представление на импо театър, за да обявим, защото искам да направим нещо в края на нашия разговор. Със сигурност ще имаме на 20 ноември в нощта на театрите. Тогава даже сме подготвили мини-маратон. Супер! 20 ноември, нощта на театрите, мини-маратон. Да. Зала, място? Мястото, на което ще играем е... Добре. Това си е нашото. Нашето е НДК. На улица Георги... Вашата обител. Да, на улица Георги Сава-Раковски. Много се радвам, но държа да го кажа сега в ефир. Аз ви казах, защото... Значи, защо всички викат Раковска? Аз не знам тая Раковска. Коя е жената на господин Раковски ли е и защо на нея е кръстена тази улица? Та булевардът е улица Георги Сава-Раковски, номер 44. Ама според мен подвеждането идва от това, че улица е женски род. Да, ясно е, обаче да. Все едно Вашингтонова. И аз като обяснявах, едва, къде е надпис, къде се намира, когато бях студент. Аз между другото завърших 2003-та, ти да, после 2007. Да. И на, нали, така, и на Раковска, и те, Раковска, Раковска. Или пък му кажеш и Стефан Караджа за кукления театър. Sun. I feel you touch me in the pouring rain. And the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. And you come to me on a summer breeze, keep you warm in your love when you softly leave. And it's me you need to show. Театър не ти ли е интересно? Защото твоя тембър е много подходящ за куклен актьор. Даже, ей, сега бързо отивам, имам представление тая вечер в Пловдив. Браво. Малкият принц, много... Страшен си. И там се чуди, Малкият принц. Това ми е първото представление. Куклените актьори винаги са били една идея по-креативни от драматичните актьори.
Аз не робувам на тия неща. И чувал съм го, много хора го казват, но има си добри куклени актьори, има и добри драматични актьори, както има и... Айде, не е обратното. Но... Виж, по отношение на креативността, защото знам, че в общи линии вашата методика по време на студентските там уроци, вие в общи линии работите страшно много с въображението. Докато при драматичните, нали, по-скоро е... Да, така е, само че... Вниманието там, нали, емоционална памет, някакви преживявания, вътрешни уладж. Докато при вас изисква страшно много да от... Да си вика от конец да пресъздадеш цял свят. Така е, само че човек трябва да бъде отворен и театър всъщност е два вида, добър и лош. Даже лош е под въпрос, защото е въпрос на гледна точка. Както драматичните актьори едва ли биха се заиграли с кукла, така и куклените актьори пък понякога... Аз обожавам да си игра с кукла. А къде е? Е, няма ли, тя е вкъщи една надуваема, е? От балони направена. Е, надуваема кукла за куклен театър. Какво, какво си помислихте вие, бе? Как не ви е срам? Ами надуваеми кукли в куклен театър не съм гледала. А, има. Е, как да не? Как се казваха те? Матрешки? Не, какво беше? Матрешки. Надувашки се. Надувашки. Надувашки. Искам да ми покажеш в рамките на една минута да опитам и аз от това, което правите в импо. Нищо, не знам. А ние ще се смееме, нали? Не, вие не се смейте. Той няма ли табелка? Какво трябва да... Как се случва това? Какво трябва да направя? Искаш да направим някаква импровизация? Да, да. Добре, ще направим една игра. Ето, заповядай. Виж как си гледа, все едно е организирано и аз сега трябва да... Каква е изненада? Наистина ме изненадваш. Не съм си мислил, но най-лесно. Е организирано, къде... Не, то няма. Пише финални надписи. Балет, финал и така. Но една минута, даже пресрочвам от времето. Да. Може да направим, да се опитаме да направим мъдри мисли. Всеки казва по една дума и се опитаме да направим изречение и накрая ще кажем цитата от кого е, примерно. Да. Тоест, ето аз започвам. Как става? Ти казваш една дума и аз една дума или как? Да, опитваме се да направим цяло изречение. Добре, така, дума по дума. Добре, да. Гълъбите... Тичат. Много... Бавно. Стефания Кочева. Примерно. Велико е. Гълъбите тичат. Много бавно, защото те не могат да тичат. Те летат. И е истина, и е като хайпо. Така ли? Е, да. Защото гълъба лети, той не тича. Тоест, демек, ако вие решите да бъдете гълъби, летете, а не тичите. Благодаря ти. Много... За съкручението. Мъдро. Дами и господа, това беше всичко за тази вечер. Ще се видим с вас следващата събота отново в 21 часа по телевизия Евроком. От мен приятна вечер. Живко. Да, благодаря. Да изпроведя. Заповядай. Неясна власт, погуба в нас.